Здравейте, приятели! Днес ще играем Roblox Titanic. И влизаме в играта. Знам, сега играя на мама телефона и съм малко по-грозна. Така, оп. Ето, вижте, ще гледаме Титаник. Музичката. Когато с братовчетка ми играем Roblox Titanic, много я обичаме. Тогава да гледаме. Когато има музичка. Тъжната музичка и да гледаме как потъва Титаник. Любимата ни част е когато изгасва осветлението. И тогава, ако не се лъжа, почва пак една музичка. И когато се чупи. Хайде де! Кога ще се щупи? Хора, пишете в коментарите, ако знаете въобще какво е това. Това е любимата ни част. Какво е тази игра въобще? Какво представлява и пишете дали сте го играли. Така, това, че казвам в коментарите да пишете, не значи, че приключваме. Напротив, това нещо ще продължи доста време. Повярвайте ми, и аз вече почвам да чекам за тераската. Добре. Мисля, че това би трябвало да бъде. Добре. Каквото и да става, чакаме тераската. Така. Балкон, не знам как. Добре. Както и да е. Така. Казах на мама да си сложи на български. На български. Да се сложи на английски телефон, че поне мога да чета на английски. А това е на немски. Тя знае немски. И да сложи и това супер много ме дразни. Аз как сега да разбера кое е терасата? Айде. Ще рискувам. Айде де, какво толкова се втопи Титаник? О, изпасителния кораб, сега ще идва. Добре, поне от тук ще гледам изпасителния кораб. Готово е вече. Не трябва да чух си вече.
Виж. Ето го Титаник. Голямият Титаник си отиде, а няколко хора вече потънаха. Ето го. Времето със спасителния кораб. Аз ще гледам от това, защото е по-яко. И така ще видя спасителния кораб. Аз съм била няколко пъти във вестника. Не няколко пъти, може би 2 пъти или 1. Хайде дей. Какво толкова се чака? Ето, бързо! Хора, отивам. Добре. Опа, браво! И хора веднага. Разбира се, закачвам, направо да съм си готова. Че направо като има айсберг да после лодките да поставя ги. Там трябва да се стигне до лодката, нали? Ето и. Оп, пак се снимах. Сега Терезка. Ето. Ей, оправих се. Стига с тези снимки. Това е супер трудно. Хора, понеже сте много дълго, не знам колко минутки. Трябва да спирам. Абонирайте се за канала Тереза Енджел и... Оп, малко да падна. И какво още да ви кажа че ако искате да бъдем, ако някой има Roblox и ме гледа мой последовател, може да се станем приятели с мен в Roblox. Тереза Ивайлова с зелен свичер. Общото ми име, още когато си инсталирах Roblox, ми е Тереза Ивайлова, но сега ми е Роуз, а после ще бъде Роз Апатъл, да. Или, не, тя е Роуз, Не знам, ще бъде певицата от Апатъл, ще се кръста. Не знам, Роуз ли е, ще видя и ще ви кажа. Може да си станем приятели, ще приема на всеки поканата. Само ми напишете на кой да приема поканата и как се казвате в коментарите. Още така искам да ви кажа,
че ще очаквайте час-две, но не обещавам, че няма да започне от начало играта, но май ще наближи айсберга, така че се качвам направо в лодката. Какво ще кажете? Може и да не спирам. Добре, приятели, казал съм ви, аз ще ви кажа кога ще спирам. И не гарантирам, че ако сега спра и очаквате час-две, няма начало да се почне. Не гарантирам, ще видя. Трябва малко ми трябва време да разуча как докато влизам в играта да ви го пусна. Вече като съм в играта да ви го пусна. Но скоро ще снимам видео на живо, лайв. Даже ще бъде днес. И това е общо взето. Искам да ви кажа, че днес може би ще снимам и просто очаквате лайв видео. И за съжаление хора трябва да лепна. Но ще снимам и